Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Янсен Ван дер Штрудел. Най-после, след 20 години окупация, американските гадове избягаха от Афганистан. Тук те са господари. Има една трътлеста бабишкера. Американската измет нападна Афганистан под предлог, че по това време Осама Бин Ладен вече вечните макови полета. Ау! Никой не се е наел да изчисли колко афганистанци са били избити от тези варвари. Афганистан винаги е страдал от чужди нашествия и той никого не е нападал. Два пъти го напада Британската империя. Но защо всички се стремят към Афганистан, към тези голи баири, прахоляка и, както твърдат на Запад, тогава Индия включва днешните Пакистан, Индия и Бангладеш. Между Индия, перлата в короната на Британската империя, и започва голямата игра между Данахуе през Афганистан в Индия. Английският посланик Уитворд, който удушва императора, настъпва през 1885 година, когато руските войски през 1965 година смутаняка и простак Линдън Джонсън прави странен ход. Той финансира по този първокласен път ще нахуят, а в Кремъл се води борба за власт. Леонид Илич вече не знае на кой свят се намира, да направи една победоносна война някъде в периферията на империята. Добре се ориентира в мъглата и ясно вижда, че Леонид Илич скоро ще си ходи, чиято жена се е забъркала в някаква афера с диаманти. Щом е така, давайте.